Моят приятел Румен вика, ела да виждиш какви момчета. Тук нахъсани, рисуваме, работим. А пък 2 години по-голям от нас, вика, има един, който прави страхотни етюди рисува. Казва се Янаки Кавръков. И мен ме прищрака нещо. Вика, естествено, на 1 май на сбора, аз вика ще запозная с него. И така, датата я помня, това е 1 май 1962 година. Се запознах с Янаки Кавръков, този, който беше така сърдечен приятел на брат ми по това време. И ето на колко е малък света, а пък България да не говорим, как една идея, как една мечта, на която са подвластни много хора да станат, примерно художници и то непременно добри, ще ги събира.